Здравейте, скъпи приятели, аз съм Валан. Здрасти, аз съм Нади. Бумба, бумба, бумба. Добре дошли в нашия влог. Боже мой, кога не сме правили влог, Бисе? Да, много давно. Колко е ентусиазирана. Не колкото мен, но няма значение. Какво ще правим днес? Днес ще сглабиме бебешки неща, като ще започнем от леглото. Ама трябва да покажеш как си му подредила дрехите на бебето, да покажеш какво беше още. Багаж за родилното си прави преди няколко дни. Багажа няма да го показваме, защото там са много неща, което му е интересно да гледа в социалните ти профили. Но като цяло днеска не се очертава да имаме много работа. Ще сглабяме, ще правиме, ще таковаме. Ти ще сглабаш, аз ще гледам. Да, ще се приготвяме за бебето, финални щрихи и решихме да го направим това видео. Смятаме, че ще ви е интересно и такова готинко. Сам да кажа, че утре живот и здраве влизам в 38 седмица. Това на мен нищо не ми говори. За мен е 9 месец, нали така? 9. Средата. Не знам как се води. Средата, да, средата. Абе, по-към края. Абе, наближава. Буквално сме на седмица-две от това да роди Надежда. Така. Започваме от готовата работа. Готовата работа. Искам да кажа, че това са всички дрехи на Матей. Аз си ги пазя и сега... Само да кажем нещо, да не смислят хората, че сме някакви габровци. Пазим ги сега за второто, но реално след това ще ги подарим. Ще ги подаря. Да, които стават. Да. Вау, образцова работа. Заредила е патроните. Тези ги купих сега, нямаше къде да ги сложа, но... Кое какво е? Давай набързо, обяснявай. Това са ромпари, блузки, бодита, панталонки. И това вече долу пък е следващия размер, 62. Кое какво е? Вижте какви органайзери си е взела Надежда от About You. Преди 5 години. От About You, нали? Да, от About You. Добре. Това е следващия размер. Тук са някакви... Тук са пижамки, шапчици, тук имаме чорапки. Вижте какви малки ръкавички. Тики-тики-тики. И отдолу са на Мати и на бебето. Общия ми шкаф с пелени и... Халати, хавли. Да. Друго има ли тук по шкафите? Да, тук. Вижте какво купихме от Икеа, защото нямаме вече място. Ето тия кутии горе сме ги напълнили с всякакви работи. Да, така. Ето тук, всъщност, след малко като оправим леглото, ще взема тези органайзери. Те са ми от Виз Виталис, ги взех. Много са сладки, ще ви покажа. И... Този термометър го виждам, това върши много хубава работа. Да, нашия го изпуснах преди 2 месеца. Колко пъти? Не се е щупил, просто писука. Има тук една функция да се спре звука. При нас не може да го спрем, просто е досадно, като мерим температурата, ама те и докато спи, като се чуе пип и го събужда някакъв път. Да, наистина топ. И тук са вече, тук е малко скола, след малко ще ги подредим нещата. Тук съм сложила пелени и някакви други неща. Тия пелени може би трябва, те ще ги сложа някъде другаде. Тук са му... комплектите с пане. С пане. Да, тук са някакви неща. Не, това малко показваме. Тук са комплектите за количката. И така. Сега трябва да сглобим Next to Me, да го сглобя. И люлката. За люлката доста време най-вероятно ще ме отнеме, но може пък да изкарам късмет. След това ще се взема един душ и отивам да пия бири с моя приятел Валката. Като казах душ, искам да ви покажа нещо. В Instagram и в TikTok правя реклама на шампуанът Виши от серията Деркос. Но това не е просто реклама. Не знаех и не подозирах, че толкова много хора имат проблеми с пърхота. Ей, това бижу решава проблеми. До 100%. Не се бъзика. Наистина до 100%. И супер много хора пишат, това наистина е единственото нещо, което ми е помогнало за да се премахна пърхота. Наистина, ако имате проблем с скалпа или познавате ваш близък приятел, познат роднина, който има проблем с пърхота, препоръчайте му го и после ще ми благодарите, повярвайте ми. И през целия месец март е на промоционална цена в аптеките, така че може да се възползвате, даже ще оставя линк в описанието, да видите в кои аптеки може да си го вземете на тънка лайсничка. Айде багажа за родилното, само как изглежда. Започваме от биорегенерация. Там е една чанчичка, защото не ми се събраха в куфара. Ако се чуете, биорегенерация, това е за съхранение на стволови клетки, трябва да се носи в болницата, когато ще ражда Надежда. И това ми е куфара, вътре всичко съм се събрала. Куфар за ръчен багаж, като големина, да не си мислите, че е нещо кой знае какво. Да, и ще раждам в държавна болница, затова ми изискват доста неща. Второ раждане ми е и знам, че всичко ще ми трябва, даже някои неща, които ще ми ги донесе. Памперси, тя ще сложа още, защото това са само един малък пакет. Premium Care, Stop and Protect, Pampers,
Виж какви са мънички. На моята ръка да се разбере колко са малки. Да. Единичка. Да. Тук ми беше много удобно. Това шкафче си го... От Юск мисля, че го бяхме взели. А тук са ми пелените. Аз ще ги А горе козметиката, нали? Тук е... Да мажем бебето. Тук е Сбирштайн. Опа! Сега? Ето тук ще стои леглото. То ще е такова на next to me. Сега ще го покажем. Да. Като го сглобим, ето го next to me-то. Ето тук ще стои, Надежда спи от тази страна. Тук ще стои, а там... Абе, ще гледате сега. Всичко стъпка по стъпка. Много интересно ще бъде това видео. Гледайте. Хигиенен кош за мръсните му памперси на бебето. На Томи тип и Не миришат. С Матей го ползвахме, много сме доволни. Единственият минус е, че ето тези пълнители са супер скъпи и затова намерихме естествено от китайците от Алиекспрес тънката лайсничка и си поръчахме само найлонките без този пълнител. И всичко е както трябва. Да видим сега къде ще го сложим. Аз съм се намислила и тук. Да стане. Видим дали ще стане. Е малко разместване. Да. Не, ще трябва малко да се размести. Да бърка, че тук е. Не ме бърка. Цак, въпрос е и така. Те е по-добре, за да може да се отваря. Да. Минусът е, че тук ще опира в пердето. Я да видя как ще бъде. Това е добре. О, скри се супер. Не е скрито. Друго... Добре, ще да е някъде да бъде. Супер е. Ето тук остава кожа. Я чакай само да покажем. Цак, слагаш. Ето тук се хваща и се завърта. Сега го върти. И после става като една наденица. Да. Няма да отварям, защото съм я показвала много пъти, но за мен това е най-добрата помпа. Източила е така литри, много литри карма, защото аз имах много се радвам, за което имах много карма, замразявах. На Матей съм му давала 7 месеца след като той самия се отби от замразената карма. Ползвам я много пъти и сега ще я ползвам пак и ще ползвам и hands free, но все пак тази за мен е най-добрата, така че няма как да се откажа от нея. Другото нещо, което взехме за кошарката е ето това. Това ще го покажем, като сложим next to me. Новия ни бебефон за бебето. Нямам търпение да го отворим и да го разцъкнем. Да, изглежда доста фенси. Чакай, ще го да покажем. Между другото е такава 360 градуса и се върти, което е супер яко. Сегашната на Матей не е такава. Вау! Много е фенси. Вау, много е голямо. Готско. Добре. Ето я люлката. Всъщност ние сме оставили тук, защото тук ще е мястото. Трябва да я сглавям. А това нещо е стерилизатор с сушилня. С Матей ползвах само стерилизатор и когато извадя нещо, например бибата, тя вече не е стерилна, защото трябваше да изсъхне. Но този има включена сушилня. Няма да я включваме, да ви покажем какво представлява. Капак, тук отгоре се нареждат малките дребни неща. Тук отдолу се нареждат шишетата, цък. Чаши или каквото и да било там. Някаква щипка после да ги взимаш да не ти пари евентуално, нямам представа. Да. Но, както каза Надежда, най-големия плюс е, че освен, че стерилизира и суши. И няма да се налага тук да слагаме сушилка, да закачаме и прочее, а всичко затворен кръг. Много идеално, много готино. Тук ще стои, искаше ми се ето там в шкафа, но ще видим, ако не пуши. Може пък да ни запара. Ето тук ще се запара. И ми ще стои тук под аспиратора. Но то така иначе е красиво и си пасва с интериора. Може да стои тук и при ползване да се мести там. Ще го измислим това. Продължаваме, айде. Много е як дизайнът. Гледайте. Дърво. Не е дърво, имитация на дърво, обаче супер фенси изглежда. Това е такова, как се казва, комарник. Има със сигурност са помислили за всичко. Имаше нещо, дето на миналата ти време с Мати, дето много си играха, ама не помня какво беше. Това беше с next to me. Не, с люлката. Ние next to me не сме ползвали. Да, с люлката. Люлката, ще бера ядове, ама да видим. Взехме книжката за помощ. Но тати колко ще се справи много бързо, нали? Надявам се. Коки. Маля, Матейчо, само си го представям как ще се впечатли. Няма да може да го пробва. Как ще го пробва, той ще го щупи, той е много тежък. Ако не го щупе преди него. Стига да е. След много пот сме готови. Маля, много е красиво. Най-високата степен, много лесно се смъква надолу. Най-ниската. Може и
Е така под наклон за деца с рефлукс, дай Боже. Да няма. Матей. Бебето. Второто ни дете да няма. И да, цяло е много готина. Ела, тук е. Дай да видим как ще пасне там. Към мама. Цак. Цак. Ето така. Нагоре. Палчето и нагоре. Съответно тук палчето и нагоре. Хоп. Супер е така. На ниско най-добре. А това така ли ще бъде според теб? Да ми е по-лесно да го взимам. Тук сме на колелцета в момента, ако ги фиксирам. Да не мърдат и все пак да ги ползваме. Спя? После го слагам. Само с памперсите да видим къде ще ги сменяме. Или тук ще коленичим на леглото, или там трябва да разчистиме скрина, ама не ми се вярва да е на скрина, по-скоро тук на леглото и ще коленичим. Ма супер, тук виж има място да се минава. Да, реално има място за всичко и да ти трябва тук нещо да се гримираш, дръпваш го. Да. Правиш се. Супер. Много. Как се нарича това? Въртележка. Матейчо много се кефеше на неговата. Да. Но и второто ни бебенце да се кефи. Той всъщност имаше ето тази. Сега ще ви покажа. Хоп. Ето тази. Но сега решихме да вземем Те са от някаква поредица, тази. все едно. Да. Една линия. Но този път ще ни ходи повече тази. На стаята. Защото имаме сиво. Да. И легалцето също е сиво. Спри малко напам. Ето ги! Малките сладки пъпеща. Добре, колки стоп. Време е за луката. Най-трудната част от грабенето. Между другото, извинявай, ще прекъсвам, струва ми се, че няма да е толкова трудно. Така ли? Да. Вижте колко добре са го направили. Има буквално една, две, Ма да. три части и тук са краката. Не знам, мисля си, че ще стане доста бързо, дано да не съм в грешка. Надежда сега да хапва. Съм много пък гладна. аз ще сглавям. Аз покажа тумбата. Буб. Чакай. На 0,6. Да. Опа! Бумба. Тук що се намазах и затова така трябва да стоя малко. Ами познах, по-лесно стана отколкото Nexto ми и сравнение с предната люка на Матей. Много Чакай да я по-лесно. покажем. Буквално 3-4 сглабенки, 3-4 части и стана. Има Мекичко. дистанционно, хубавото е, че тук отзад се включва в захранването, имаме отзад контакт и с дистанционното различни режими, по който да клати и да приспива. Има и конна езда. Да, има и такова мами care. Все едно мама детата турка. Да, много яко. Нагоре, надолу, така. Тук имаше една играчка да го забавлява. Още доста е практично, мен супер много ми харесва. Да, тук тъч скрин има, цък, ако искаш нещо. Дерна работа. Ако не, с дистанционното от диванчето. Много добре, перфектно тук се вписва в това кътче. Бяхме си го заплюли да бъде точно за люката. Ама да, много добре изглежда. И с това можем да кажем, че приготовленията приключват. Ела само да обобщим. Има Люката, тук да мати стаята дрехите, иначе всичко се е негово. Трябва да оправя този шкаф и там. Добре. Има един шкаф, който трябва да оправя. Ето го Nexto ми леглото, колко готиничко стои. Ще сложа след малко чаршафите и ще ви покажа. А за това как ще му сменяме памперсите с ето тази табуретка, сега докато обядвах, си го представях. Примерно, Седнал ще си. аз иначе без кръст ще остана. Просто Сядам си, коленичаш. слагам го и почвам да си го правим тук да си действам. Според мен ще е супер готино така и ще е удобно. И какво всеки път ще я носи тази табуретка? И там ще се местя само и там ще го правим на оня гъл. Да, може би да. Колко бързо прелитаме от фитнеса в банята, така е в интернет, скъпи приятели. Да затворя темата, висши деркос, ето го шампуанчето, така се слагат. Ево колко слагам. Напълно достатъчно за рехавата ми косичка, може да е рехава, ама няма прахот. Затова, ево къде, запомнете го,
в аптеките на промоционална цена през месец март. Долу е линка в описанието. Айде, че искам да се изкъпя. Цак, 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 цак. Даже и мирише хубаво. И аз това ще я да кажа. Наистина? Да. Много е готин. Приличам на Елвис Пресли. Не. Приличам на бабанчето, ай чо. Искай се хубава. Мами, ела! Купил съм ти този туалетен лист. Ама какво ще кажеш на мама? Какво ти... Благодаря. Точно дай му. Ето ги още. От кого са? За теб Ама от кого са? От мен. и от мен. Благодаря на чета ви. Мами, интересна ли е луката? Да. Искаш да отидем да покажем леглото? Ето аз днес през деня сложих чашавчетата, изгладих ги. Сложила съм и една играчка за бебето, защото знам, че е хубаво, когато се оправи леглото, да има и играчка вътре. Оп! Мати, я покажи, мамо, как ще люшкаш бебето. Я покажи. Внимавай. Оп. Еди, служи го сега в леглото. Оп, полека. Покажи как ще люшкаш леглото, де. Как ще пееш? Браво, мамо, ти ще бъдеш страхотен батко. Харесва ли ти леглото? Да. Много е хубаво. Мами, Да? купи спивам аз бебе. Така ли, мамо? Да. Обещаваш ли? Да. Добре. Може да се получи добре. Виждаш ли колко голяма става? Чакай да ги съединя. Дръпни това квадратчето, го дръпни. Извади го. Дай едното само. И сега ще сложим дълго. Ето така. Цак. Видя ли? Да. Да може да, защото иначе падне. Мами! Чакай сега да сложа първо това. Айде сега служи. Той що не... Ага, лезе. Дай сега квадратчето. Това къде ще го сложим? Ей тук. Има ли място? Здравейте! Здрасти! Ние какво правим? Какво правим, Мати? Стою. Ама какво строим? Мол. Кой мол? Мол България. Така ли? Точно така. А това остана някъде. На този мол, къде му е паркинга? Да покажем на хората. Елате да видите, хора, това е паркинга на мол България. Вижте какъв готин паркинг сме направили. Виж колко е голям. Мати, дай да покажем на хората тук отгоре какво сме направили сега. Вижте, това е таван. Така. После. Какво има тук отгоре сега? Имаме моркови. Моркови. Това какво беше това зеле? Цветец. Цветенца. А тук е това дето се върти, как беше? Мелничка. Мелничка. Само че ние ще я сложим ето тук, защото опира в цветенцето и пречи. Мелничката, тя прави ток и после зареждаме тук колите. Имаме и прозорец да се проветрява. И тук са на тати любимите коли. Мати ми ги подари. И тези коли можем да ги вкараме в чисто новия паркинг на Мол България. Покажи, Мати, на хората как вкарваме в паркинга на Мол България. Страхотно. Какъв по-хубав край от това да кажем чао на нашия влог. Ела да кажем татя чао на нашите хора. Чао! Чао, скъпи приятели! Чао! От Матей. Тата и той е макларен ти подарявам. Благодаря ти, милото ми момче. Обичам те. Мати е много добричък. Най-доброто дете. И си подарявам моята количка. Да, наистина, защото сме се научили да си споделяме, нали? Да. И чао от мен, от Матей, от Надежда и от нашето бебе, което скоро ще се роди. Вече много малко време остава. Скоро ще сме 4.
най-вероятно следващия ни влог вече ще сме 4, дай Боже. Чао и до скоро. Айде по някой път може да се легави, айде. Стига толкова. Кажи чао и до скоро. Чао, приятели, до скоро. Обичаме ви. Стига се легай, бе.